Едва ли има голямо различие в оценката на настоящата ситуация днес. Но със сигурност има голямо различие поне по два въпроса. Защо сме тук, в тази ситуация и как можем да излезем от нея? Затова ще представя една доста по-различна гледна точка, след което всеки сам с гласуването си ще реши коя от тези гледни точки потвърждава. През последните три години само ние от коалиция Продължаваме промяната и Демократична България успяхме да сформираме редовни правителства. Правителства, които осигуриха по-високи доходи на хората и проекти за всяка една община в България, икономическа среда за рекордни инвестиции през последната година, политическа подкрепа за приемането на редица закони, някои от които заседнали от 10 години, ясни позиции в интерес на България на международното поле и приемане в Шенген след 12 години чакане. В резултат, за първи път в историята на България, Световната банка ни постави в най-горната група на страните с високи доходи. И двете ни правителства бяха подкрепени в Народното събрание след трудни преговори за техните приоритетни задачи, определени в законодателна и управленска програма, за които получихме политическа подкрепа тук и благодаря на тези, които я оказаха. След това същите или част от тях ни свалиха. Приоритетни за хората и за бизнеса в България, а не за група приближени олигарси. Едва след уточняването на тези приоритети, ние започнахме преговори за имената на конкретните министри, които да ги изпълнят. Именно заради този подход и двете правителства на Продължаваме промяната Демократична България бяха успешни. Въпреки войната в Украина, въпреки енергийната криза, въпреки COVID-пандемията и въпреки непрестанните вътрешни атаки от всички страни. За краткото време на съществуването си, тези правителства придвижиха България към средноевропейските икономически нива толкова, колкото предишните правителства на ГЕРБ за 12 години. Така че да говорим за ускоряване спрямо това, което имаме през последните 3 години, е най-малкото неуместно. Днес ни се предлага правителство от ГЕРБ, допълнено с няколко министри, доверени на Пеевски. Защо точно тези министри са подбрани? На какъв принцип? Имаше ли изобщо преговори и ако да, с кого? Наистина ли ни предлагат отново същите министри, със същите схеми, които предизвикаха протестите през 2020-2021 година? Както и министри от 2013 година, когато Пламен Горанов от Варна се запали и загина в протест срещу правителство Борисов 1, ускорявайки края му. Това ли е най-доброто, което ГЕРБ може да предложи на България днес? Това даже не е правителство от типа за връщане в миналото. Това е правителство от типа забравете за бъдещето. Няма как да подкрепим такъв кабинет, защото повечето от неговите приоритети очевидно ни разделят. За нас приоритет беше да осигурим парите за увеличение на лекарските заплати и да рестартираме проекта за детската болница, а не да блокираме прозрачните обществени поръчки в частните болници. Основна цел на двата ни кабинета беше да осигурим енергийната независимост на страната ни, а не да губим пътната карта за Турски поток. Вместо да обещаваме измисленото левче на Делян, намалихме инфлацията 3 пъти за 10 месеца. Ако правителството, което ГЕРБ днес предлага, бъде избрано с гласовете на другите парламентарни групи, ние ще осветяваме всеки опит за злоупотреба с обществени средства или за лични, или за корпоративни интереси. Ние от Продължаваме промяната Демократична България чухме вас, българските избиратели. И тези, които ни подкрепихте, и другите, които не излезохте да гласувате. Изборните резултати ни поставят в ролята на силна, конструктивна
и проевропейска опозиция. Ще работим упорито да върнем вашето доверие, защото сме убедени, че с вашата подкрепа можем да постигнем много повече от това, което ни предлага ГЕРБ ДПС днес. Кой не е по-силен от хората? Ще работим упорито да реализираме нашата мечта за развита, богата и успешна България, в която хората искат да живеят и да отгледат децата си. България, с която се гордеем заради успехите на нейните иноватори, учени, културни дейци, спортисти, както и успехите на българския бизнес, които правят и изграждат просперитета на страната. Това е нашата България и ще се борим за нея със средствата, с които имаме.